Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм BG Rocker Star и започваме едно оцеляване на Майнкрафт. Сървърът ни ще се казва Survival with Имам чувство, че обърках. BG Rocker Star. Така. Никой няма да може да влиза. Само ние ще можем. Ресурс пакове ми... Не мисля, че ми трябват ресурс пакове. Така нищо друго няма да пипаме. Ще играем на хард. Читовете няма да ги включваме. Ето вижте, не са включени. Си седи така. Да не излезне, че знам някакъв сит и да ме спана на някое яко място. Затова почваме. И дано да ни пусне на някое хубаво място. Така. Добре, това е много добре. Това е добре. О, блато. Окей. Извинете, само да си оправя настройките, че много ми насича играта. Така. То. Айде де. Така. Ще съберем малко дърво. Това крава ли е там? Не, това е само Минчо. Е палка. Опс. Чудо невидяно. Гадни лияни. Ей, овца. Здрасти. И... Чао. Да, спокойно, и с теб ще стане същото.
Само да ви предупреди, имам навика да пада в дупки. Не мога на такъв лак. Не мога да игра на такъв лак. Ето, можете да видите Сида. Така. Най-накрая спря. Сега. Аз мисля да съберем още малко дърво и да тръгнем към пустинята. Защото в пустинята има две много яки неща. Темпали и села. С това ще тръгнем към пустинята. Дано да ми се получи това, което съм си намислил. То Минчо трябва да умре. За доброто на всеки. И това прасе много пържа ли даде? Всъщност, малко в блатото ще се огледам за тикви. Защото тиквите винаги са добре. Nope. Неп, няма. Здрасти. Обичам крави. Обичам крави, обичам. Даде ли кожа? Не. Що да дава кожа? Ох, много мраза, когато инвентара ми е така наблъскан. Ей така. Ти. О, ти. Ти. Само мила. Не, гори. Така. Без повече отлагания, тръгвам към пустинята. Айде, хънгъра. Трябва да ям нещо. Ще ям такова, че имам от него най-много. Така. Окей, тук има Plains. Чакай, Plains. Харесва ми. Даже и това място тук ми харесва.
Това да не е? Това е Flower Forest! Flower Forest! Трябва ми тако. И тако. И това ми трябва. Пиопито, нали дава маджента? Не, пиопито дава пинк. Кое даваше маджента? Това пак ли дава пинк? Не, това дава маджента. Що дава маджента, ще си взема от него. О, ла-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 ла. Обичам цветя. Обичам цветя. Но. Не. Океан. Очаквах тази дупка да е. Майче правилно избрах Камплейнса. Хеми. Какво по-хубаво от това да разберем? Това е най-хубавия край на моето видео. Момент. Така. Аз бях BG Rockstar. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, пръснете един лайк, щупете лайк бутона и ще се видим следващия път. Чао! Така малко сложна система.